Здравейте! Това е клипът Бягство от затвора. Снимам го с моя приятел Григор, който всъщност е Стив. Ябадуба! Така. Бягство от затвора. Това ще бъде. Влизай в затвора. Добре. Искам си какво направим днес. Добре. Тук има някаква стълба. На къде води? Към горното ти легло, което изчезва. Че си значи. Добре, за какво сложил печка, като нямам какво пека? За какво сложил? В честа идва сме. Ще ма побъркаш. Но все пак това ще бъде бягство от затвора, нали? Някой ми затваря вратата пред лицето. В честа има кирка. Зеля. Да. Влизай вътре да купаеш. Само секунда си оправя тук едни неща. Добре, казвам. Аз ти наблюдавам от решетките. Решетки? Ясно. Може да убия? Бягство от затвора! Искаш ли да те убия? Не. Няма да има бягство от затвора. Също е. Вилечо. Бързо взимай. Емералдче! Това всичко трябва да го дадеш. Добре. Лейвълче. Кажи като си готов да те усвоя. Добре. Казай, че под мен има такова. Обаче след това има такова. И под теб има много важно. Добре, ще ги копам. Ей! Добре ли си, бе? Колко ти вътре? На 2,5. Добре, пусне ми отваря на слабостта. Сега ме остави на мира. Добре, ще да Ти си худ. Няма нищо. Ще взема. Ти ми зелени. Знаеш ли за какво си? Да скачам. Нека да убия. Къде си? Готов ли си? Зелени. Къде си? Няма да ти кажа. Как излезна? Витко! Да! Това е бягство от затвора. Какво искаш? Не, честно, ти си диамантен меч. Бягство от затвора! Откъде имаш тези неща? Кои неща? Всичките неща. Кои всички неща? Къде си? Няма да ти кажа. Аз правя бягство от затвора, все пак. Ще те се завърна след малко. Като си събера разни ресурси. За битка. Все пак спална е върху затвора ти. Ти изобщо не гледаш къде се спалвам. Въпросът е, че ако нямаш блокчета, и ти не можеш да избягаш.
Там има разводни земли. Такива няма. Има. Те не съществуват. Сега ще го отрепа. Какво? Ма аз наистина ще го отрепа. Какво? Обещавам аз да ми те. Добре. Сега ще дойдеш. Бягам от Ендермен! Бегай, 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 бегай! Само вече го внеса в къщата. Само че забравихме къде беше пътя, брато. О, виждам, че не има. Ако не ме биеш, и аз няма да те бия, окей? Дай ще се върнеш. Обаче. И ще... И няма да мам. Добре, чак малко сега въпрос е да влезем. О, аз си събрах малко дърво. Сега ще влезем с дърво. Само секунда. Аз така мога да бунтувам колко вечно мога. И наистина ще убия. Ще го убиш? Мога. Сега ще ми дадеш всички твои неща, които си събрал. Добре. Ела. Не искам да ти гледам, дали ще се оставиш нещо. После искам да ти се. Чакай малко. Иначе ще убия. Чао, чао. Ти идиот. Майка ти...